Недоволство в триъгълника на властта, синдикатите излизат на протест заради така предложената план-сметка за 2026 година. За какво настояват синдикатите и каква е ситуацията в центъра на София? Сега включваме с повече подробности нашият репортер Екатерина Кацарска. Здравей! Добър ден! Основното искане е за 20% увеличение на възнагражденията на протестиращите. Сега с нас е и Анелия Иванова, която е председател на Федерацията земеделие и горско стопанство към КТ Подкрепа, която ще ни каже малко повече подробности за тяхните искания. Добър ден! Кажете ни тези 20% в цифри на какво се равняват? Благодаря ви. 65 милиона евро сме поискали за двете министерства. Министерство на земеделие и храни и Министерство на околна среда и води. Това са средствата, които са необходими, за да се изчистят дисбалансите, които има в тези администрации, които са второстепенни разпоредители на бюджета. Областни дирекции земеделие, Агенция по храни, Агенция по гори, Агенция по рибарство, регионални инспекции околна среда и води, националните паркове. 65 милиона евро са необходими, за да се изчистят дисбалансите и тези служители да почнат да получават поне толкова, колкото получават техни колеги в други администрации. Ние сме направили нашето предложение от 2 месеца. Първо пред Министерски съвет, при Министерство на финансите, народните представители. Вчера изпратихме поредната декларация, адресирана до всеки един народен представител, за да може и се надяваме между първо и второ четене да направят корекциите в бюджета с тези средства, които са не толкова много. Те са мизерни на фона на милиардите бюджет, които държавата разполага. Така че ние настояваме за достойни заплати за нашия достоен, високо квалифициран труд, който прилагат, изпълняват тези служители. Тук са служители с висше образование. Това са тесни специалисти, които работят за политиките в земеделието, в околна среда и води на държавата. Това са държавни служители, които изобщо нямат високи привилегии. Те работят на 1500-1800 лева заплата, която е унизително ниска за страна член на Европейския съюз. Не искам да изчислявам колко прави това от 1 януари 2026 година в евро. Така че настояваме между първо и второ четене бюджетна комисия да преразгледат числата за заплати в Агенция по храните, Агенцията по рибарство. Изредих ги вече. Ние сме ги казали конкретно на народните представители и се надяваме да ни чуят. Ако не, нашите колеги в страната са готови за ефективни стачни действия. Благодаря ви много. Както разбрахте, ако исканията на протестиращите днес не бъдат чути, те са готови да продължат не с протести, а с стачни действия, което означава спиране на работата. Благодарим много на Екатерина Кацарска за тази информация. Очакваме и повече подробности в обедната ни емисия в 13:30. Виждаме доста шумно е в центъра на София. Ако ни слушате по радиото, избягвайте района около триъгълника на властта. Има недоволство, синдикатите протестират.